Donna, parla sempre di te, la canzone più bella da scrivere. Donna, chi ti ama vedrà solo in te la ragione di esistere. Donna, chi soffrire ti fa per un'altra saputo già piangere. За успеха или неуспеха на една лява партия, която си поставя за задача да даде глас на експлоатираните, изключените от обществото, онеправданите и заедно с тях да се бори за едно по-добро общество, от решаващо значение е въпроса за доверието. Една лява партия трябва не само да убеди хората с своите позиции и искания, а най-вече с това, че тя действително застъпва техните интереси. Че тя не е една от онези партии, които, когато са в опозиция, свалят звездите от небето, но веднага забравят за обещанията си, когато се доверят до властта, каквито случаи имаме до сега. Много е важно личният пример и интелекта на местните лидери, които трябва да са много близко до хората и да са активни пропагандатори на лявата идея в квартала, селището и областта. Само тогава има шанс да даде надежда и кораж на хората да излязат сами на улицата, за да защитят интересите си. Само тогава има шанс да превърне недоволството и яда на хората в активно политическо оръжие, което да стане фактор и победи в изборите, осигурявайки представителство във властта или пък да състави правителство. Но за да се случи това, трябва да има добре изградени, активни, действащи партийни структури по места, които напълно да имат доверие в ръководството на общинските, областните и националния съвет на БСП. Главната политическа задача пред БСП сега е да възстанови доверието на българските граждани. Това ще е много по-трудно в сегашните условия. То може да стане само ако тя предлага актуални политики, които да отговарят на жизнено важните интереси на избирателите. Но това е само една романтична илюзия за доверието и активните действащи партийни структури в днешно време. Поддържането на дясна либерална икономическа политика беше самоубийство за БСП и много голяма грешка. Възстановяване на приятелски отношения с Русия, защита на националните интереси като член на Европейския съюз и НАТО, това е задължителен приоритет в политиката на партията. Доста лидери на БСП запяха в един глас с Първанов, че няма лява и дясна икономическа политика, но аз лично съм убеден, че има много голяма разлика между лява и дясна икономическа политика. Само политическите слепци и хора, които искат да прикрият дясната си ориентация, може да твърдят обратното, а те в БСП не са съвсем малко. Това са тия с дебелите портфели, които се самоназначиха в ръководството на партията. Именно с лява икономическа политика БСП ще защитава интересите на наемния труд, на младото поколение, на преобладаващата част от интелигенцията, на безработните, на дребния и средния бизнес и на пенсионерите. Тоест на 80% от българите. Но, приятели, мисля, че ще се съгласите с моята позиция и мнение за БСП и нейната съдба и отговорност, но трябва да имаме предвид и нещо много важно. Наред с всичко друго, България се нуждае от социален мир в тези размирни времена. А социален мир е възможно само когато има справедливост в обществото. Няма по-голям дефицит в България сега от дефицита на справедливост. Но за да има справедливост, трябва да се казва истината. Тя истината ще изкорени маньосаните неолиберални комерциални възбуди в местните областни и национални лидери, които се тъкнат да използват партията за лично облагодетелстване. Знаете как е в Монтана и какво проклятие тегне от една дама върху почти цяла градска организация. И ако се окаже, че в БСП няма бъдеще, т.е. партията завие надясно и
електората напълно се разочарова и не я препознае като партия на безработните, на дребни и средни бизнес, на пенсионерите, тогава ще се случи. България ще изчезне като народ и държава към края на настоящото и началото на следващото столетие. Съдбата на България е над всичко. Стотици хиляди, а може би милиони българи са дали живота си през вековете, за да я има тая България. Сега не се изиска да плащаме с живота си, а далеч по-скромно да осигурим условия за нейното нормално демографско развитие. Няма цена, която не може да бъде платена, когато се касае за спасяването на майка България. Съдбата на България няма парични измерения. БСП трябва да поеме своята отговорност за съдбата на българите и България. Отговорност трябва да поемат и местните лидери на партията, а не да витая в съзнанието им само комерциални мъгли, за да се правят на щатски шерифи и несменяеми кокони. Всеки социалист трябва да си носи кръста на рамото и да знае, че е отговорен и пред миналото и пред бъдещето. Въпреки геополитическата обстановка, която е докарала България като колониална страна, това не ни освобождава от отговорност за бъдещето на България и бъдещето на БСП. БСП е необходим и много важен фактор за решаването на този голям и важен стратегически въпрос за оцеляването на българите. Така че стягайте се, лидери на БСП, работете за БСП, България и българите. Прошка и компромиси няма да имате и ще ви развяваме кирливите ризи, ако се опитате да използвате партията като параван за лично ползвани други мечти за власт и влияние. Офисите не са офиси на ЕОД, а са офиси на БСП. Успех, господа и другари, в отговорната мисия. Ние сме готови да ви подкрепим или да ви разобличим. Зависи от вас. Успех!